Здравейте! Аз съм Валентин Ганев. В момента крача по Вия Диагоналис. Пътя, който преди хилядолетия е свързвал Рим с Константинопол. Както виждате, древният път е доста тревясъл. Само това малко парче от него останало. Производството на вино в България преди години приличаше на това парче от пътя. Славни традиции, липса на поддръжка и най-вече липса на посока. Край Вия Диагоналис била издигната тази крепост. Нарича се Кастра Рубра. Да се избере място за лоза е въпрос на знания, измервания, усет. Можете ли да си представите, че той пущинак пълен с... Какво е това? Кремък? Кремъци. С кремъци ще се превърне в лоза. Колко труд е нужен за това? Отготвиш и да го засадиш. Това е период 3-4 години. Защото самото лоза е инвестиция, която се прави в рамките на 30-40 години. Чени биоторове, вкарване на различни продукти, съдържащи калци, това е мраморното брашно в случай, защото камъка веднъж задържа влага и втори път задържа и топлина. Нещо за това желязо да кажеш. Нарича се реглувач. Използва се за... Добре, как го забиваш в тия кремъците? Трудно. Каберне Фран, Сира. Има интересни нови сортове като Малбек, бели сортове като Пино Гри, червеното Пино Нуар и така нататък. Общо взето около 15 сорта са включени. По схемата 1,80 на 1 метър, което гарантира около 555 растения в дека. За по-висок добив? Бутаме гроздове. Абсолютно, да, това е идеята. Ние сме лозя, които от трета година в момента сме в преход към биологично производство. Тоест при нас използването на конвенционалните продукти, които масово се прилагат в лозята навсякъде, не е разрешено. Сиреч, изкуствени торове и такива работи? Не. Да. Когато искаш да правиш биологично производство на какъвто и да е растителен продукт, имаш един преходен период, който е в продължение на 3 години. 3 реколти трябва да добиеш. Няма обхват, това е. Избата Кастра Рубра е изградена в село Коларово, Харманийско. В това село, представете си, живеят 12 души. Идеята е да не бъде смачкано. Сортира се на 2 етапа цяло грозде и зърно по гроздето, да паднат само еднакви прозми. И за да не започне ферментация при контакта, тъй като естествено... Би трябвало да бъде всъщност. Защото ако не можеш да правиш вин, нали, ако ще да вземеш Господ да дойде да ти направи сградата, не ти е да... Имаме възможност за по-добър контрол върху всички манипулации и контакт с дългата дървесина от самото начало. От тук влиза най-доброто ни грозде, както в дървените ферментатори, така и в ферментацията в малки бъчви. И тук колко преседява? Ами различно, в зависимост от гроздето. Това са помещенията, където правим ферментация в бъчви. Поддържаме различен температурен режим във всяко едно от трите помещения. 10 градуса. Тоест във всяко едно помещение имаме различна температура. И различен процес технологичен. О, но тук наистина е студено. А защо се различават фирмите на различните бъчви? За да избегнем лоша реколта на дъб от един производител, ползваме няколко такива. Ясно. А защо са на колела? 12 човек жители. Да. Сериозна работа. В тази изба съм от 2007 година. Създаваш изкуство и го предлагаш на хората. Като усилия, които полагаме. И може би ни трябва просто още малко и вино, което не е минало обработки.
Някакви изненади ми правиш ти. Не са никакви изненади. В нашата изба сме се погрижили да създадем най-добри условия за нашия продукт, виното, което създаваме. Ето да ти представя един от нашите продукти. Пажно вино, 60% мерлот, 40% кабарне, отлежава 18 месеца в нови френски бъчви. След като е бутилирано, е оставено да отлежи в бутилка. Никога няма да ме чуеш да казвам аз такива работи, мляко, черешки, малинки, капинки. Виното е свежо, а когато се пие да не те дразни никъде, да може да си влезе през цялото тяло да го усетиш. Нашата идея, цел, амбиция на целия наш екип, който вие видяхте, млади момичета и момчета, е да създават продукт, да го утвърждават не само в България, по целия свят, да върнат отново България на винената карта на света. Долу, където са бутилките, Пламена каза, че има 75 000 бутилки, които са с едно и също съдържание. Това е верно ли? Довиждане, уважаеми зрители, до следващото предаване.